Певицата Ариана Гранде, след чийто концерт избухна експлозията в зала Манчестър Арена във Великобритания, е в шок след случилото се. Това обяви самата тя в профилите си в социалните мрежи Facebook и Twitter. Турнето на американската поп-певица ще бъде отложено заради терора. То предвиждаше следващ концерт в Лондон, както и обиколки в Белгия, Полша, Германия, Швейцария, Франция и други страни. 23-годишната американка с италиански произход следва мистичната традиция кабала от 12 годишна и вярва, че ако си добър към други, ще ти се случват добри неща. Още 10 годишна тя основава младежка певческа група с благотворителна цел, а по-късно призовава да се спре насилието над животните и дава личен пример, като решава да стане веган. Известна е още с подкрепата си за кампании, свързани с борбата срещу онлайн турмоза, рака и спасяването на бездомни животни. Ариана Гранде демонстрира подкрепа и към LGBT обществото. Нейната актьорска кариера започва през 2008 година в мюзикъла 13 на Бродуей, в който участва. От 2013 до 2016 година издава 3 албума, които имат голям успех. През 2015 година певицата започва първото си световно турне, което е толкова успешно, че са прибавени 40 концерта, освен първоначално планираните. Колеги на Ариана Гранде също изразиха съпричастност със случилото се нападение. Моля се за всеки на шоуто на Ариана, гласи твитът на Кейти Пери. Тяхната колежка Деми Ловато също публикува в социалната мрежа своите първи емоции. Молитвите ми са към теб, Манчестър. Сълзите ми текат, гледайки как невинни фенове са загубили живота си. Шер също изрази болката си от случилото се в Манчестър. Ники Минаш, която пе в няколко парчета на Гранде, сред които е и мега хитът Bang Bang, написа следното: сърцето ми е наранено заради моята посестрима Ариана и заради всички семейства, засегнати от тази трагедия в Обединеното кралство. Невинни хора загубиха живота си. Това дълбоко ме натъжава. Тейлър Суифт, също близка приятелка на Гранде, и засвидетелства цялата си любов. Моите мисли, моите молитви и моите сълзи са за всички, засегнати от трагедията в Манчестър тази вечер, написа Суифт в Twitter.